Светила пролет, пръси цвет на благодат, върху зелените килими пред затвора, а в него моята младост, вехен като цвят, защото пожелах цветя за всички хора. Във всяка росна капка лъч заблестял, пронизал зарад нея шеметно простора, а аз сред тюрмения мрак съм ослепял, защото слънце пожелах на всички хора. Край бистър свод, дъхти на цвят, трептят жита и вълнокрили птици пълнят кръгозора. Жестоки хора ми отнеха пролета, защото пролет пожелах на всички хора. Малка каменна килия, препълнена с скръб и самотия. За вас си мисля аз, дни и нощи. Ах, как ми беше домъчняло с нощи. Но ще се по тайна доба, как ми не зная, аз влязох тихо в тихата ви стая. Видях ви двете, в първи сън заспали, с лица от тиха обич просияли. Намерих лазаринка променена, порасла педър, ябълка червена, а ти слабнала и отмаляла, с коса от грижи вече посивяла. Не ви събудих и не заговорих. С мъката си дълго аз се борих. Наведох се полека на детето и го целунах кротко по челце. То не помръдна в мекото възглаве. Изправих се и го поплюх за здраве. А тебе не с ръка погарих. Погледах те. За младостта пожарих. Сълза гореща леко ме опари и капна между двете ти пендари. И видно, както влязох неусетно, изчезнах като сянка мимолетно. Градът ме сякаш запустява без хора. Невидим се завърнах пак в затвора. Прибрах се в каменната си килия, препълнена от скръб и самотия. Потрепнах призори и се събудих. Огледах се и сам се почудих. Едно легло сред четири стени и аз с изпепелени младини. Зореше пролет на зора навън, а другото било е само сън. Спомен за мама. Ах, каква цветарка беше мама. И какъв човек, каква душа.